Здравейте, здравейте, прият. И стигнах до място, дето едно зомби иска да прави кек, но няма да стане. Гърмя го в вода. Яш патрони. В момента дойдоха много зомбита и става учил, но пак ги убива. Това беше най-трудното нещо, което прави. Но Сега идват зомбита с купища и нещо му плюс сирена. Трябва да се върна да взема патрони. Тук има ръка, дет на водите ми някакви. О! Всичко тук е ужас. Мега много зомбита. Може да поема рискува. ако правите Dead Space 2, ще ви трябва много труд, за да побиете едно нещо. Само Има мега един много код в нива, една- има в мега една много от напрежение. И по-добре първо да почнем с тази игра. Някоя е по-лека. Но да не е толкова тежка, колкото това чудовище върху мене. И никой няма да ми хелпне. Трябва да се придвижа и по-бързо. Човек, Казвам, не виждате? плиз, кажи му какъв е кода. Сега ги прибил с ужас работа. В момента само един оцелял. Забрави да ме представиш. В момента май никой не му изчезва, останалите май ще се умират. О! Къде? Yes. Къде дойдоха тези зомбита, бе? Оттам? Защо забрави да ме представиш пред хората? Това е приятеля ми Симеон и той качва клипове в YouTube. Ох! Няма много живот, но ще оцелея. С малко късмет. Да ги изоставим И в момента ли? и аз играя. Мисля да ги изоставам, защото те са малко загубени тези приятели. И повечето са ранени, няма време да ги спасявам. Мисля да тръгвам. Да знаете. Да знаете, хора в Dead Space, тройка или двойка беше. Тук ли си, Йони? Филмата не види, кога ще свърта. Да знаете, в Dead Space тройката може да паднете в един самолет и когато вървите, изведнъж той може да се разруши. Това ще стане. И точно една ламарина ще напомнял. Те трябва да се правят кефа ни. Както ми е сега. Свърши ми автомата. Някой ме спаси. Това имам само... Не е голям кеф. Не знам къде за толкова много зомбита, но взем... Може да разпозем. Хора, запомнете, в главата, ако сте с пистолет, ударите в главата и веднага умират. Или ако срещнете там в тази дръвно разплакано момиченци, което ако го отидете да тича към вас, в главата. И препоръчвам с пушка или снайпер. Те той има по-силен изстрел. Май скоро нищо няма се свърши и
с това. Ти играеш Лев 9. Трябва да запечатам изхода. Лев 9. Обграден съм. Сега трябва да ги побия. Защото тази работа не е стане ти. Играеш Лев 9. Не. Пробита вратата, защото се не види. Това оръжие се бъде. Ако играете Лев 9, запомните едно. Бягайте, когато видите едно чудовище. Което е като разплакано. Не, друго говоря. Чудовището е едно дебело, ако го ударите, веднага ще ви заслепи. Веднага ще експлодира. Какво? Играл ли си за Лев 9? Ето, видях си ли? Отели си това чудовище. Аз забравих да да и веднага умря. Той е... Майко е... Но ще го нагърмя в гъза, както първо. Ето, и това шишкаво чудовище той ви разправяше. Дет сега е наполовина. О, вярно, това ги произвежда. Игра на една игра Dead Space и там в момента презареждам. За нещастие съм жестоко ранен. Когато стигнем от бързото укрепление, значи какво се случва. Но най-скоро място. Добре. Значи трябва да се движа нагоре. Нагоре, хора, нагоре. Мразя го това чудовище. Айде, тия трябва да бързат малко, защото ги настигат. Дай, влизай! Да не много. Да побързат. Дай. То какво ги гърми, бе? Да влиза. Това беше YouTube. На първо място съм на това. Тама заключи и приятеля ми Алек. Той днеска е мордите. Добре. Заключили сме. На второ място съм на това. Добре, YouTube. Чао.